четем от Шримад Бхагаватам, 10-та песен, глава 38, Акрура пристига във Вриндавана. Тази глава описва пътят на Акрура от Матура до Вриндавана, неговата медитация върху Кришна и Баларам по пътя и почита, която те му отдали, когато Акрура пристигнал. Рано сутринта, в деня, в който Камса, в деня след като Камса му наредил да доведе Кришна и Баларам до Матура, Акрура подготвил своята колесница на път за Гокула. Докато той пътувал, си мислил следното. Аз ще постигна най-голямото щастие, като видя лотосовите нозе на Шри Кришна, които са обожавани от Брама, Рудра и другите полубогове. Въпреки че Камса е враг на върховния бог и неговите предани, по милостта на Кришна аз ще имам възможността да видя Бога. Когато първо успея да видя лотосовите нозе, всичките ми греховни реакции ще бъдат разрушени наведнъж. Аз ще сляза от колесницата си и ще се поклоня в нозете на Кришна и Баларам. И въпреки, че съм изпратен от Камса, се знаещия, че Кришна със сигурност няма да има никаква враждебност към мен. Докато Акрура се мислила така, той пристигнал в Гокула, когато залязвало слънцето. Слизайки от колесницата, той започнал да се търкаля в праха на Вриндавана в голям екстаз. Тогава Акрура продължил към Враджа. Когато той видял Кришна и Баларам, паднал в лотосовите нозе и двамата богове го прегърнали. След това те го отвели в техния дом и го попитали относно как е пътувал и го почели по различен начин, като му предложили вода за измиване на нозете, аргия, място за сядане и така нататък. Те го освободили от умората, като му заширили нозете му и му служили и му предложили прекрасна храна. Махарадж Нанда също почел Акрура с много приятни думи. Текст първи. Шукадева Госвами каза: след като прекарал нощта в града Матура, възвишенията Акрура се качил на колесница и тръгнал към пастирското село на Нанда Махарадж. Пояснение. Цар Камса наредил на Акрура да отиде в Вриндавана на Екадаши, на тъмната луна от ведическия месец на Палгуна. След като прекарал нощта в Матура, Акрура тръгнал рано на другия ден. Тази сутрин Нарада отдал своите молитви на Кришна във Вриндавана и след обяда демона Вьоман бил убит там. По зале слънце Акрура влязъл в града на Бога. Текст 2. Докато той пътувал по пътя, великата душа Акрура изпитал огромна преданост към удосокия Бог и така започнал да се мисли следното. Текст 3. Шри Акрура мислил: какви благочестиви дела съм извършил, какви сурови въздържания, на какви сурови въздържания съм се подлагал и какво обожание съм извършил или благотворително съм раздавал, така че днес ще съм способен да видя Бог Кешева. Текст 4. Тъй като аз съм материалист, погълнат просто в сетивно наслаждение, аз мисля, че е трудно за мен да съм получил тази възможност да видя Бог от Тамашлока, също както е, ще е трудно за един роден шудра да бъде позволено да повтаря ведически мантри. Текст 5. Но достатъчно с тези мисли.
края на краищата, дори и падналите души като мен, могат да получат възможността да видят безгрешния върховен Бог, защото една от обословените души, която е отнесена в реката на времето, може понякога да достигне бреговете. Текст 6. Днес всичките ми греховни реакции са пречистени и моето раждане е станало смислено, тъй като аз ще отдам моето почитание в лоцовите ми земи, върховния Бог, върху които медитират всички мистични йоги. Текст 7. Наистина днес цар Камса ми показа безкрайна милост, като ме изпрати, за да видя лотосовите нозе на Бог Хари, който сега се е появил в този свят. Просто с сиянието на неговите пръсти на краката, много души в миналото са преодолели тъмнината на материалното съществуване и са постигнали освобождение. Пояснени. Акрура отбелязва колко иронично е, че този завислив домоничен Камса му е дал необикновената благословия, като го е спратил да види върховния Бог, Шри Кришна. Текст 8. Тези лотосови нозе са обожавани от Брама, Шива и всички други полубогове, от богинята на щастието и също от великите мъдреци и вайшнави. С тези лотосови нозе Богът се разхожда в гората, докато пасе кравите със своите приятели. И тези нозе са намазани с кункумата от гърдите на гопите. Текст 9. Със сигурност аз ще видя лицето на Бог Мукунда, тъй като сърните сега се движат от моята дясна страна. Това лице, което е заобиколено от кадравите му коси, е украсено с привлекателните му бузи и нос, и неговите усмихнати погледи и червеникави лотосови очи. Пояснени, Акрура видял благоприятна поличба, минаването на сърни от дясната му страна. И така той се усетил сигурност, че ще е способен да види върховния Бог Кришна. 10. Аз ще видя върховния Бог Вишну, вместилището на цялата красота, който с благодарение на своето желание сега е приел човешката форма, за да освободи земята от товари. Така няма така моите очи ще постигнат цялото съвършенство на съществуването им. Текст 11. Той е свидетелят на материалната причина и следствие. И въпреки това, той винаги е освободен от фалшиво отъждествяване с тях. Чрез неговата вътрешна енергия той разпръсква тъмнината на раздялата и объркването. Индивидуалните души в този свят, които са проявени тук, които се проявяват тук, когато той погледне материалната енергия, индиректно го възприемат в действията на техният жизнен въздух, сетива и интелигентност. Пояснение. Този текст Акрура установява всемогъщата позиция на върховния Бог, който той ще види във Вриндавана. Измамната идея за раздялата от Бога е описана в 11-та песен на Бхагаватам Баям Двитияни Бхинивея Ша Та Сият и Ишат Апейта Сият Випрая и Осмети. Въпреки, че цялото съществуване произлиза от върховната абсолютна истина Кришна, ние си представяме второ нещо, този материален свят, че е изцяло отделен от съществуването на Бога. С този менталитет ние се опитваме да експлоатираме това вторично нещо за наше собствено удоволствие. Така, тази психологическа основа на материалния свят е илюзията, че този свят е по някакъв начин разделен от Бога,
и затова е предназначен за нашето наслаждение. Иронично е, че имперсоналните философии в тяхното крайно отричане на този свят твърдят, че той е изцяло фалшив и несъществуващ и напълно разделен от абсолюта. За нещастие, този изкуствен опит да се отхвърли този свят и неговата божествена природа, или с други думи връзката му с Бога, не води хората до това да го отхвърлят, но по-скоро да се опитат да го наслаждават. Въпреки, че е вярно, че светът е временен и по този начин в известен смисъл иллюзорен, механизмът на иллюзията е духовна енергия на Върховния Бог. Разбирайки това, ние трябва незабавно да престанем да се опитваме да го експлоатираме. По-скоро трябва да го осъзнаем като енергия на Бога. Ние ще изоставим нашите материални желания само когато разберем, че този свят принадлежи на Бога. И е затова не е предназначен за егоистичното ни удовлетворение. Думата абхиете тук се отнася до процесът на осъзнаването на присъствието на Бога чрез медитативна интроспекция. Този процес е също описан в втора песен на Шримад Бхагаватам 2.2.35. Върховната Божествена личност Бог Шри Кришна е във всяко живо същество заедно с индивидуалната душа. И този факт е възприеман и осъзнаван в нашите дейности на виждането и използването на нашата интелигентност. А Крура казва, че Богът е освободен от егоистична гордост, която покрива обикновените въплатени души. Въпреки това, Богът изглежда, че е въплатен като всеки друг и затова някой може да се противопостави на твърдението, че Богът е без егоизъм. Шрила Вишванат Чакравати коментира върху тази дилема, както следва. Как ние можем да различим между свободният от фалшиво его и засегнатият от него? Ако едно живо същество е установено в тяло, спори този, който се противопоставя, той ще се сблъска с нещастие и объркване, което се случва вътре в тялото. Също както личността, която живее в къща, независимо дали е привързана към нея или не, не може да избяга от това да изпита тъмнината, топлината или студа, които се случват вътре в нея. Това противоречие е, на него се отговаря така. Чрез вътрешната си енергия Богът разпръсква тъмнината на невежеството заедно с раздялата и объркането, която тя създава. Текст 12. Всички грехове се разрушават и цялото щастие идва чрез върховните качества на Бога, дейностите му и неговото появяване. И думите, които описват тези три неща, разкрасяват, пречистват и оживяват целия свят. От друга страна, думите, които са лишени от неговата слава, са като украса върху труп. Коментар Шрила Шридхара Свами повдига следният въпрос. Как някой, който е лишен от обикновено его, който е изцяло себе удовлетворен, ще извършва забавление? Отговор е дарен тук. Бог Кришна действа на чиста духовна платформа за удоволствие на своите предани, на своите любящи предани, не поради някакъв вид светско удовлетворение. Текст 13. Същия върховен Бог се появил в династията на сатватите, за да
удовлетвори възвишените полубогове, които поддържат принципите на религия, която той е създал. Живейки във Вриндавана, той разпространява своята слава, която полубоговете възпяват в песни и която доставя благоприятност на всички. 14. Днес аз със сигурност ще го видя. Целта и духовният учител на великите души. Виждайки го, това ще донесе радост на всички, които имат очи, защото той е истинската красота на Вселената. Наистина, неговата личностна форма е подслонът, който е желан от богинята на щастието. Сега всички трудности в моя живот са премахнати. Текст 15. Тогава аз веднага ще сляза от моята колесница и ще се поклоня в лотосовите нозе на Кришна и Баларам, върховната личност. Техните нозе са тези, които великите мистици йоги се опитват да осъзнаят в дълбините на сърцето си. Аз също ще отдам моите почитания. Приятелите на Бога и на всички жители на Вриндавана. Текст 16. И когато аз съм се поклонил в нозете им, върховният Бог ще постави своята лотосова ръка върху моята глава. За тези, които търсят подслон в него, поради това, че са притеснени от могъщата змия на времето, тази ръка премахва всички видове страх. 17. Като отдава благотворителност на тази лотосова ръка, Пурандара и Бали спечелиха позицията на Индра, царя на небето, и по време на забавленията на танца раса, когато Богът махнал пота от лицата на гопите, за да премахне умората, докосването до техните лица направили тази ръка ароматна като сладко цвете или благоуханно цвете. Пояснение. Пураните наричат лотосът, открит в езерото Манаса Саровара, Саугандика. Ръката на Бог Кришна има ароматът на това цвете, като влезе в контакт с красивите лица на гопите. Този случай, този специфичен инцидент, който се случил по време на танца раса, е описан в 33 глава на 10 песен. 18. Безгрешният Бог сега няма да ме счита за свой враг, дори въпреки че Камса ме е изпратил тук като негов посланник. Край на краищата той е всезнаещ и той познава полето на това материално тяло. И с съвършената си визия той е свидетел и вътрешно и външно на всички усилия в сърцето на обословената душа. Пояснение. Тъй като е съзнаеш, Бог Кришна знал, че Акрура бил само външно приятел на Камса. Вътрешно той бил вечен предан на Бог Кришна. Текст 19. Така той ще ме погледне усмихнат и дружелюбно, докато аз стоя с доплени длани и му отдавам почитание в нозете. Тогава всичките ми замърсявания веднага ще се пречистят и аз ще изоставя всички съмнения и ще почувствам най-възвишеното блаженство. 20. Приемайки ме като близък приятел и родина, Кришна ще ме прегърне със силните си ръце и ще пречисти веднага тялото ми, като
унищожи цялото материално обвързване, което се дължи на материалните дейности. 21. След като съм прегърнат от славният Бог Кришна, аз смирено ще стоя пред него и ще сведа глава с добрени длани, а той ще ми каже: мой скъпи Акрура, в този момент целта на живота ми ще бъде постигната. Наистина, животът на всеки, който върховната божественичност който ни присъства, е просто жалък. 22. Върховният Бог няма най-близък приятел, нито пък той изчита някой за нежелан и отвратителен, или пък за това, че трябва да го отхвърля. И въпреки това, той отвръща с любов на своите предани по начина, по който те го обожават. Също както дървото в небесата изпълнява желанията на тези, които се обръщат към него. Пояснение. Богът казва нещо подобно в Бхагавад Гита 9.29. Аз не завиждам на никой, нито съм пристрастен към някой, аз съм равен на всички. Но който ми отдава служене в преданост, ми е приятел и е в мен. И аз съм също негов приятел. По същия начин Бог Чайтания е суров като светкавица за тези, които му завиждат, и е мек като роза за тези, които разбират неговата божествена мисия. Текст 23. И когато по-големият брат на Бог Кришна, най-славният сред ядавите, хване моите добрени длани, докато аз стоя с наведена глава, и след като ме прегърне, ще ме заведе в неговата къща. Там той ще ме почете с различни принадлежности и ще ме посрещне, като ме запита за Камса, как Камса се отнася с неговите членове на семейство. Шишука Увача, 24 текст. Шукадев Госвами продължи: мой скъпи царю, докато синът на Свапалка, пътувайки по пътя, така медитирал дълбоко върху Шри Кришна, той достигнал Гокула, когато слънцето залязло. Пояснение. Шива Шадара Свами коментира, че въпреки че Акрура дори не забелязал пътя, тъй като бил потънал в медитация върху Кришна, той достигнал Гокула на своята колесница. 25. На пасищата Акрура видял отпечатъците от тези лотсови нозе, чието чист прах управляващите божества на всички планети във Вселената посипват върху короните си. Тези отпечатъци на нозете на Бога се различават по това, че имат знаците на лотос, на ечемичено зърно, на пръчка за слон, и те правят земята изключително красива. 26. Развълнуван от екстаз, виждайки отпечатъци от нозете на Бога, неговите космите на тялото му настръхнали от чиста любов и очите му се изпълнили със сълзи, Акрура скочил от колесницата и започнал да се търкаля сред тези отпечатъци, възкликвайки: о, това е прахът от нозете на моя господар. 27. Самата цел на живота за всички благословени същества е този екстаз, който Акрура изпитал, когато, получавайки заповедта на Камса, той изоставил своята гордост, страх и скръб и е бил погълнат от мисли от виждането, слушането и описването на нещата, които му напомнили за Бог Кришна. Пояснение. Шива Вишвана Чакравати обяснява, че Акрура изоставил страха, като открито показал своята любов и почет към Кришна,
въпреки че той или семейството му могат да бъдат наказани от гневния Камс. Ако Рори изоставил гордостта си в това, че е аристократичен член на обществото и обожавал жителите пастири в обикновеното село на Вриндаван. И той изоставил скръпта за своята къща, съпруга и семейство, които били в опасност от Камса. Изоставяйки всички тези неща, той се търкаля в праха от лотосовите нозе на Бога. 28.33. Акрура тогава видял Кришна и Баларам от Враджа, които отивали да доят кравите. Кришна носил жълти дрехи, а Баларам сини. Техните очи наподобявали есенни лотоси. Един от двамата младежи, които са обителта на богинята на щастието или подслона на богинята на щастието, имал тъмен цвят, а другият бял. С техните прекрасни лица, те били най-красивите сред всички личности. Докато те вървели с походката на млади слонове, гледайки с състрадателни усмивки, тези възвишени личности украсявали, разкрасявали пасищата с отпечатъците от своите нозе, които имали знаците на знаме, светкавица, пръчка за слонове и лотос. Двамата богове, които забавления са най-велики и привлекателни, били украсени с скъпоценни украшения, гирлянди и намазани с благоприятни ароматни субстанции, току-що изкъпани и облечени в чисти дрехи. Те били изначалната божествена личност, господарите на и изначалната причина на всички вселени, които за благополучието на цялата земя сега се появили във формите на Кешева и Баларам. От Сиру Парикшит те наподобявали две златни планини, едната с едната от смарагда, другата от сребро, докато те тяхното сияние разпръсквали тъмнината в небето във всички посоки. Текст 34. Акрура, погълнат от любов, бързо скочил от своята колесница и паднал в нозете на Кришна и Баларам като пръчка. 35. Радостта от виждането на Върховния Бог изпълнила очите на Акрура със сълзи и украсила крайниците му с изблик на екстаз. Той изпитал такова силно желание, че не може да говори и да се представи от Сарил. 36. Разпознавайки Акрура, Бог Кришна го тръпнал с ръката си, която носи знакът на колесница, и тогава го прегърна. Кришна изпитал удоволствие, защото той е винаги добронамерен към своите отдадени предани. Пояснение. Според ачарите, като протегнал своята ръка, носеща знака на колелото от колесница или чакра, Бог Кришна показал своята способност да убие Камса. 37 и 8. Като Акрура стоял с наведена глава, Бог Санкаршан, Баларам, хванал неговите допрени длани и тогава Баларам го завел в техния дом, предложен от Бог Кришна. След като попитал Акрура дали е пътувал удобно, Баларам му предложил първокласно място и измил нозете му според предписанията и смирено му сервирал мляко с мед. 39. Могъщият бог Баларам дал на Акрура дарът на една крава, масажира нозете му, за да го освободи от умората и след това с голяма почет и вяра,
го нахранил с подходяща храна от различни прекрасни вкусове. Пояснение. Споръчила Вишвана Чакравати, а Крура отишъл в къщата на Кришна и Баларам на 12-тият лунен ден, на който човек не трябва да прекратява пост вечерта. Обаче Крура пренебрегнал тази формалност, тъй като имал желание да получи храна в къщата на Бога. 40. Когато Крура се нахранил достатъчно, Баларам, върховният познавач на религиозните задължения, му предложил ароматни билки, за да подслади устата си, заедно с различни приятни ароматни цветни гирлянди. Така Крура отново изпитал най-висшето наслаждение. 41. Нанда Махарадж попитала Крура: о потомък на Дашарха, как ти поддържаш себе си, докато безмилостният Камса е все още жив? Ти си точно като овцата, за която се грижи Касапина. 42. Този жесток егоистичен Камса е убил децата на собствената си сестра в нейно присъствие, дори докато тя е плачела от покруса. Защо? Как тогава изобщо да питаме за твоето добруване на вас, неговите поданици? 43. Почетен от Нанда Махарадж с тези истинни удовлетворителни думи, Акрура забравя за умората от своя път. Така завършват коментарите на смирените слугини. Неговия божествен нос, Бхактивиданта Свами Прабхупад, към 10-та песен, 38 глава на Шримад Бхагаватам. Акрура пристигала в Вриндава. Шрила Прабхупад ки джай.